WinRAR. Една от малкото програми на планетата, които имат безплатен пробен период и след това трябва да се плащат. Освен ако не искате, защото те са дали опцията винаги да натискате Close бутона и винаги да ви е безплатно и все пак някак си са успели да генерират 21 милиона щатски долара през изминалата 2024 година. Разбирайки, че тази информация е достоверна, останах със силно впечатление и започнах да се ровя стабилно в това как изобщо е възможно. За да разберете и вие вратката, ще ви дам следния пример. Да кажем, че се появява нов софтуер на пазара, който иска 15 долара за лиценз от потребителите си. Ще го кръстим ShopPhoto. И тук идва проблема. Хората няма да платят за нещо, което не са пробвали и няма да им свърши работа. Но те също и не могат да ползват ShopPhoto, ако не са и платят. Затова са се появили и безплатните пробни периоди. От около 7 до 40 дни и след тяхното изтичане или си плащаш, или си на където си искаш. Но какво се случва, ако вместо да кажеш на хората да си ходят, ги оставиш да ползват ShopPhoto така или иначе? Нищо, че периода вече е изтек. Хората логично ще си помислят, че са на далавера от цялата работа и ще се кефят много. Ще се кефят толкова много, че ще почнат да казват на приятели, които ще кажат на техните приятели, които ще кажат на техните приятели, че има една програма, която хем има безплатен пробен период, хем той никога не свършва. Горе-долу точно това са направили и WinRAR. Благодарение на тяхната напълно шантава за онова време бизнес и маркетинг тактика, сега WinRAR имат около скромничките 500 милиона потребители, което безспорно ги прави монопол на пазара за архиватори. Не съществува до момента сигурна информация дали това е искан ефект от създателите, но това няма като цяло значение. Също, доста голяма помощ за рекламата са многобройните мемета в социалните мрежи, които просто съм почти сигурен, че голяма част от вас са попадали. Искате ли да изградим едно много яко комюнити? Ела в моя Discord сервер, където цъкаме игри, предимно CS, веселим се, запознаваме се с нови хора и се наслаждаваме на живот и освен това е напълно безплатно. Поне за сега, разбира се. Но да се върнем на темата. Както вече казахме, мощната и качествена програма, която е безплатна за винаги, е монопол на пазара в момента. Но не ме разбирайте погрешно. Те са станали монопол не само защото са безплатни, а защото са доста добри в работата, която трябва да вършат, без значение колко проста е тя. Просто се предлага решение на един доста важен проблем, а именно доставянето на информация бързо, лесно, сигурно и надежно. Няма да коментирам и всички функции и разширения, които предоставя приложението. Знам, че така или иначе най-вероятно сте наясно. Това да си дават софтуера безплатно е нещо страхотно и много полезно на милиони хора по света. Но да се върнем на темата как WinRAR правят кинти. Първото нещо, което им носи пари, е психологическият фактор, който те дават на потребителите. И то е, че ти като даваш такава голяма стойност на някого, те искат да ти я отплатят някакси. И затова отиват и си купуват софтуера, който могат да ползват напълно безплатно. Но да лежиш на тази плешка, че хората са добри, мили, обичащи, да си плащат за това, което ползват, всички знаем, че не работи. И можем да се съгласим, че няма как случайни добри хора да са генерирали 21 милиона долара за една година, нали така? Да, тук няма рязък обрат и добър край. Хората сме гадни авантаджи. И тук идва и парадокса. Тези 21 милиона не идват от някакви случайни хора, а идват от случайни компании. Веднъж като станеш монопол на даден пазар, значи, че доста хора те ползват, което ти дава голямо влияние. А както всеки от нас може да погледне, WinRAR всъщност е B2B софтуер, който физическите лица няма проблем да ползват безплатно. Но за юридическите лица има известна разлика, защото те трябва да си плащат, за да избегнат проблеми. Било то легални или имиджови такива. Просто за такива компании да си платят лиценз под 30 долара на служител не е чак такъв разход, сравнено с това какви ядове може да им докарат няколко поста и шеги в нета или някое друго дело. Представете си компании като Amazon или Google да бъдат хванати, че да ползват WinRAR без лиценз или като цяло който и да е било друг софтуер, който да не е лицензиран. Да, съгласен съм с вас. Не е кой знае колко голямо престъпление, но със сигурност ще стане тема на разговор на много хора. И имиджа на дадената компания, която са градили с години, ще бъде разклатен. И те веднага ще вземат мерки и ще поправят тази грешка, като си закупат лицензите.
Освен това, WinRAR имат и кодове с отстъпки към компаниите, които си купуват големи количества, което също е голям плюс за тях. До тук всичко изглежда добре. Клиентите получават WinRAR безплатно, компаниите го получават сравнително евтино, всички са щастливи, всички печелят, нали така? Но, естествено, WinRAR не са безгрешни. И те, както всички други компании, ползват мръсни тактики, за да печелят някоя друга допълнителна пара. Като за начало, освен рекламите за техния си софтуер, с онзи досаден поп-ъп, който всички знаем, и те през годините са правили и други рекламни кампании в техния софтуер. А като го пускат за Android, дори вкарват и вградени реклами, които са доста скъпи, защото, както казахме, WinRAR са монопол, или иначе казано, номер 1 софтуер в тяхната сфера. Което значи, че много рекламодатели искат да са там и да се виждат. Освен това са вкарали и такса. Ако не искаш да виждаш реклами, си плащаш за това. В този епизод ви запознах с една доста необичайна бизнес практика, която си струва да бъде разгледана в повече детайли от всеки от вас, който има интерес. Със сигурност ще служи полезно на бъдещите предприемачи като странен, но работещ бизнес модел. Моля ви, напишете долу в коментарите вашето мнение по въпроса. Ще ми е интересно да се съберат всякакви мнения, защото истината би трябвало винаги да е някъде по средата.